Здравейте! Опа! За рождения ми ден ми подариха този страхотен пъзел, ако го виждате целия. И затова днес искам да го построя. И ще го снимам на камера. Но нека първо да го отворим. Така с мен си донесах това ножиче. И нека да отворим хотелчето. Бурж Ал Араб хотел. Книжката с Янки Смарт и така. Еги инструкциите отзад. Да го отворим всичко. Много яко. Даже има такива, нали, сещите, да го изпили малко. Това листа са. И нека да го започваме. И ето завършен модел. Много хубав, много интересен. Така. Много меки. И ето го добавям като моята нова колекция от миналия ден. За 30 гледа кил. И това беше всичко за днес и благодаря, че ни гледахте.